Здравейте! В днешното видео, в което заедно с вас ще планираме следващата седмица от януари. Това е планерът, който използвам в момента. В това видео ще видите по какъв начин разпределям седмицата си, кои са точно нещата, които следя и какви материали използвам за целта. Започвам като първо си избирам цвят на седмицата и обикновено започвам с лоши тейпс. Повечето, които имам и ще видите сега, съм взимала или от AliExpress, или от Temu, или от Jumbo. За този планер използвам ето тези, които са доста по-манички и ми е по-удобно да ги слагам ето тук отдолу. Имам едни, които са по-широки, тези са от Jumbo и както виждате са много красиви, така че препоръчвам и двете. Аз лично предпочитам да са такъв тип по-флорални и неутрални. Например, бях си взела ето това, което определено не е много моя стил. Имам и други, които са от Jumbo, например ето тези. Сега ще ви покажа няколко, просто за да ви покажа колко достъпни има. Тези са около лев 2 за 3 броя, тъй като вървят в комплекти. Има доста красиви цветове и флорални мотиви, така че ако си търсите нещо подобно, Jumbo определено е вашето място. За следващата седмица мисля да избера нещо розово, например ето това, което е с ягодките, така че ще използвам него. След което преминавам към избора на маркер. Маркерите си също купувам от AliExpress или от Temu, но тези конкретно са ми от AliExpress и са имитация на една доста скъпа марка, но мога да ви кажа, че са страхотни. Идват в комплект по 5 и както виждате са доста свежи цветове. Сега ще избера някое розовко, за да може да се върши с тиксото и да се получи нещо сладко. Като съм избрала маркери тиксо, започва същинското планиране. Моят съвет към вас е, ако те първа започвате с планирането, да започнете с такъв тип планер, който е по-малък, тъй като ще го попълвате по-бързо, съответно ще имате мотивация да го правите всеки ден. Слагам отгоре и отдолу, като го използвам за декорация, просто за да вкара малко свежест в страниците, което разделям страницата на две части, както видяхте, че съм направила тук. В ето тази графа записвам задачите си, а в ето тази обикновено крачките и калориите, тъй като от началото на годината съм на калориен дефицит и си ги следя. Някога, както тук, допускам грешки, но какво да ви кажа? Просто го оставям така и се правя, че не го виждам. Пиша ги така и оставям по малко разстояние отдолу, за да мога в края на всеки ден да запиша колко крачки съм минала и колко калории съм изгорила. От тази страна ще напиша навиците си и нещата, които искам да подобрявам с всяка следваща седмица. Навиците, които искам да следя всеки ден, са да пия по 2 литра вода. Минавам по 6000 крачки на ден поне. Естествено да се придържам около 1300 калории, да си вземам витамините, да полагам всеки ден някаква грижа за лицето си, тъй като колкото и да ми е тъжно да го призная, доста често занемарявам и пропускам някои стъпки в рутината си. И не на последно място да не хапвам вредна храна. Откакто дойде нова година се опитвам максимално много да избягвам вредната храна и затова ми е доста по-удобно, когато се видя прогреса в края на седмицата. Както виждате, тук има 2 дни, в които съм си хапвала, например, нещо сладичко или някакъв тип junk food, което ето тук отгоре ще напиша дните от седмицата. И нещата за момента изглеждат така, като всеки ден, когато си отворя планера вечерта, си чеквам нещата, които съм успяла да свърша или съответно си припомням какво точно имам още до края на деня да направя. Пример, ако съм забравила да си пия витамините, го правя и го чеквам тогава. Преминавам надолу, където си правя една графа, която е мидия, като тук отдолу си оставам място за идеи, които могат да ми дойдат за видеа или за нещо конкретно, което искам да заснема и обработя. Че това за тази седмица ще бъде един reading vlog, който е за Burial Tonics. Най-накрая пристигна при мен тази книга, така че искам да се захвана с заснемането на този влог. Вероятно голяма част от нещата, които имам от миналата седмица, ще ги прехвърля в тази, тъй като не успях да свърша почти нищо. Имах доста работа и доста други задължения, та не успях да стигна до моите си видеа и нещата, които искам да заснема. Така че си оставам тук отдолу място. И следващото нещо, което правя, е да си направя една графа тази седмица, която графа използвам за нещо като мини дневник или по-скоро си отбелязвам най-важните неща, които са ми се случили през конкретната седмица. Изкарвам си снимки и се записвам някои неща, които са ме развълнували или които са ме накарали да бъда щастлива, доволна, за да може някой ден, когато се връщам назад в седмиците, да виждам всяка седмица какво съм правила, какво ми се е случило и кои са нещата, които са ме радвали. И преминаваме към последната финална част, а именно стикерите, като сега ще ви покажа тези, които използвам аз.
Ето тези тук, които са отстрани до мен, си ги взех вчера и са от Пепко. Сложих ги, за да ви ги покажа. Казвам ви ги, тъй като има неочаквани места, на които може да откриете нещо готино. Смятам, че са много младежки и приятни, така че със сигурност сега ще ползваме някой от тях. Други, които използвам, са от Тему и от AliExpress. Те са в сходен стил на този, който ви показах преди малко. Изглеждат по този начин. Това е начинът, по който изглежда финално седмицата ми, преди да бъде попълнена. Надявам се много да съм ви мотивирала и вие да си следите някои неща от ежедневието, независимо дали ще решите да използвате такъв тип седмичен планер, дневен или някакъв тип тетрадка. Ще се радвам също в коментар да ми оставите отдолу, дали искате да правя такъв тип видеа, интересно ли ви е и какво точно ви е интересно за планерите. Като през годините съм използвала много и смятам, че мога да ви дам някакви съвети. Също може да ми напишете дали искате да видите видеа за другите планери, които използвам, тъй като освен седмичния, имам такъв, който използвам като книжен планер и имам един, който ми е тип дневник, така че ако искате някакви съвети да ви дам или конкретни видеа, които мога да направя за това, ще се радвам да ви бъда полезна. Много се надявам това да ви е било интересно. Чао и ще се видим в следващото видео.